Букерски състав при Народно читалище Васил Левски, квартал Сушица, град Карлово. Кукерите на Сушицица са наричани станци, съществуват от незапомнени времена. Съществуват две групи кукери – белогашки и баджаци. Баджаците са облечени в черни сукмани и панталони, направени от козината на коза. На кръста припасват пояс, прикачени на него пет големи медни хлопки. Те са олицетворение на злите сили и природата. Белогашките са облечени изцяло в бели дрехи. На кръста препасват пояс, прикачени на него бронзови звънци, между които висят разноцветки прашки, завършващи с пискюли. Преобладаващите цветове на пискюли са бял, жъл, червен. Белогашките са символ на добротата и радостта. Добре дошли при нас! Тапте, тапте, гръмне! Крийте жените, пазете децата! Град Карлово. Thank you.
една грамота за вашето участие. Една грамота за вашето участие. Заповядайте един от този подобен квартет. Добре ви чакаме тук при нас. Добре ви